Обявявам начало на риболовен ден номер 3. Това е 3. Преследваме синегриди. Това е основната задача за днеска. Дано да имаме успех. Времето за момента е перфектно, но предполагам, че след обяда отново ще ни пъди. Така че шансовете са ни в идните няколко часа. Може би 2-3 часа прозорец ще имаме. Затова искрено ви моля да ни стискате палци. Е така здраво. За да може да свършиме, да си постигнем целите, както се казваш, Карл. Нали? Ти имаш ли високи цели? Мисля да отвоя резултата на вчерашната си надвоя. Добре, аз... Това е си на 10 кг. Аз, понеже съм максималист, искам да го отроя. Така че... успех! Буквално с влизането на първата ксера намерих доста риби, но с това започна и нашето ходене по мъки. Има. Но не взима. Айде, Шкаров, нещо няма включено. Всичко слезе додолу, застои и до там. Изключително изнервящо е да гледаш тази картинка на сонара, рибите се качват и слизат с примамките ни, но нямаме удар. Си и 5 метра. Ще ме изкърти. Само няколко и останаха да ме следват, ама трябва да отстигат няколко. Мазало с риби, се изчезнах. Нас ни трябва 2, не повече. На сонара се вижда как рибите се качват по 5-10 метра с нашите примамки и се спускат обратно с тях до дъното, но няма докосване, нямаме удар. Тук са рибите. А? Тук са рибите. До 65 метра се дигат, 74. Това просто не знам как да го нарека. Ужасно е. Виждате джига надолу, нагоре, обаче нищо не се случва. Всичкото това е синегрида. Без изключение. Но не взимат. Буквално 2-3 минути след като ви казах тия думи, срещахме първото струпване на синегридно сборище. Синегридско сборище, ако трябва да бъда честен. За съжаление, само с прехапана опашка се разминахме. Аз пуснах на един силикон, Шкаров пробва на джиг. Явно рибите в момента не са много активни, но са тука. Ще ви ги покажа на сонара. Просто глава боли, много ме боли главата. Как не взехме риба, не знам. Нищо да е, имам още време. Това е Шкаров. Блъскай оръжието. Подготвих се за бой. Давай. Продължаваме да срещаме купища с риби, но за съжаление за момента не ни взимат. Просто явно не е часа. Надявам се да не е часа, да не е някаква друга причина. Защото ако е друга сме автасали. При цялото количество риби, което виждам, да не ни вземе нито една. Направо ми е странно. Виждате се как върват с джига много добре, но не взимат. Единствено аз имам една регистрирано калване на силикон, но рибата беше малка. Или просто вземе сигурно. Само беше, само направи так, захапа силикона и го изпил. Нямаше време нито за засичане, нито нещо друго стана. Отново ги намерихме и отново не щат да взимат. Какво става днеска, направо не знам. Върху рибите сме, гледаме как се колебаят заедно с примамките, обаче не ни взимат. Сега върват с Шкаров. Но до някъде. Вече сме в часа за кълване, а на практика още нямаме извадена риба. И лошото е, че виждам вече как идва вятъра към нас. Което не е никак добре. Може да го видите, нали, лека по лека, сега първо започваме много деликатно.
Но след това изведнъж се надърват нещата и няма да може да прекараме целия ден. Дано да имаме късмет. Опитите ни да хванем риба през целия ден бяха неуспешни. Обикаляне, намиране на риби, рибите се виждаха добре, следват примамките ни, но нямаме никакъв резултат. Докато дойдохме до този момент, зале слънце и вижте какво последва. Регистрирах един анемичен удар на пропадане и след като извадих примамката, видях, че куката ми е измъкната. Но повече ме озадачи това, което виждах на сонара. За първи път отлепен байтфиш от дъното с отметка под него. И това естествено ме накара да пусна още веднъж. По принцип бях приключил. Явно не сме приключили още. Вече се бяхме отказали. Имам подозрение за тази риба обаче. На първото пускане ме удари, само извади куката. И пуснах още веднъж, нагласих си куката, внимателно пуснах. Видях я много добре на сонара. И оттам, веднъж, втори път, трети път, директно ме взе. Обаче, кака вече беше подготвена, както се казва. Сега ще видим какво ще излезе. Това е или група, или си не група. В началото се бореше като свирида, сега обаче не съм сигурен. Трябва да се качи тази камера някъде там. Не мога. Ох, че хубава! Ох, че хубава! Няма да видим! Няма да видим! Чудесика! Каката с зъбките е това! За парчето! Кой ще кажеш? Какво да ви кажа? Не трябва да губите в никакъв случай. Цял ден, цял. Не трябва да губите в никакъв случай надеждата до последния момент. Защото, както виждате, Гунди може да вкара и в последната секунда. Номер 2. Малко забави. Може да направи лек слайд джига и трима. Не юда. Ние така мислиме да ти кажа. Не, както тръска с главата е ясно. Виж кога почват да дойдат. Да. Друго има. Ела тук, че тая си е самичка. Ела и другарче. Днеска, да ви кажа, беше буквалния типичния пример за репликата "Пазете Гунди в последните секунди". Целият ден, целият следобед обикаляхме, видяхме много риби, имахме няколко атаки с такива прохапани силикони и тем подобни, но на практика риба, с изключение на един ханус, от мен нямах. И вече, както се казва, бяхме провесили носовете тотално. Казахме, това е последното място и приключваме. Още сме на това последно място, защото още има риби под нас. Единствената причина аз да не лова в момента е, защото слънцето
залезе и светлината много намалява. Няма да мога да ви кажа иначе в финалните си реплики. Затова спрях за секунда и искам да ви кажа само това. Никога не се отчаивайте, винаги вярвайте в възможностите си, в това, което знаете, защото някъде около вас има риби, които могат да бъдат уловени. Затова пожелайте ми успех. Аз оставам камерата да си снима и отивам да отвори. Изминалия ден твърдо го считам в графата успешни, въпреки че на практика за 10 часа риболов не успяхме да ловим нищо. За мен аз лично успях да направя някои важни заключения. Първото, което е, че така доста ясно определихме границите на един район, в който се държат пасажи с синегриди, и то големи пасажи с синегриди. Другото, което затвърдих като мнение в мен е, че винаги тези риби имат период на активност на залез слънце. Така решихме една, може би, изглеждаща на пръв поглед за нас нерешима задача. Успяхме да ловим 3 риби през този ден. За мен това е, може би, трудно постигната, но голяма победа. Успех! Ще се видим скоро!